Здравейте, мили приятели! Сега ще разберем какво е станало по-нататъка с лешника Кракатук и с младия лешник Отрушач. Значи, млади незрели момци един след друг си чупили зъбите и наранявали чайдосите с лешника Кракатук. Те въздишали. Това беше един много твърд лешник, истински костелив орех. И когато царят сърдечната си тревога обещал вече и дъщеря си, и царството на този, който успее да разомагьоса принцесата, явил се нежният хубавец Дросселмайер и помолил да му се позволи той да направи опит. До тогава никой не се харесал толкова на принцеса Пирлипат, колкото младия Дросселмайер. Тя притиснала малките си ръчички към сърцето си и въздъхнала от душа: "Ах, дано този струши лешника Кракатук и стане мой съпруг." След като поздравил много учтиво царя и царицата, а после и принцесата Пирлипат, младият Дросселмайер приел от ръцете на главния церемониал майстор лешника Кракатук, сложил го веднага между зъбите си, изопнал здраво плитката си и пръс направил черупката му на парчета. Очистил ловко ядката от останалите по нея влакънца и с верноподанически реверанс го подал на принцесата, след което тръгнал с затворени очи заднишком. Принцесата на часа погълнала ядката и, о чудо, в миг уродливото тяло изчезнало и вместо него всички видели ангелски красива млада девойка с лице сякаш изтъкано от нежен снежно-бял и розово-червен копринен пух, с очи от сияен лазур и коса виеща се на златни кадрици. Звукът на тръбите и барабаните се смесили с ликуващите възгласи на народа. Царят, целият двор затанцували, заподскачали на един крак, както при раждането на Пирлипат, а царицата трябвало да бъде обслужена с одеколон, тъй като от радост и възторг припаднала. Големия шум доста смутил младия Дросселмайер, който не бил още навършил своите 7 крачки, но той все пак се овладял и тък му вдигнал десния крак за 7-та крачка, когато от пода се подала и отвратително записукала и зацъркала госпожа Мишонка, така че когато той вече слагал крака си, Дросселмайер я настъпил и така залитнал, че без малко щял да падне и, о нещастие! Внезапно младежът се превърнал в същия урод, какъвто била до тогава принцеса Пирлипат. Тялото му се свило и едва поддържало едрата безформена глава, с големи изпътнали очи и широко отвратително зейнала уста. Вместо плитка на гърба му висяла тясна дървена наметка, с която се задвижвала долната челюст. Часовникарят и астрономът били извън себе си от оплаха и ужас. Те видели и как госпожа Мишонка, потънала в кръв, се гърчила на пода. Нейната злост не останала неотмъстена, защото младият Дросселмайер е настъпил така лошо с острия си ток по врата, че смъртта е била предрешена. Но когато почнала вече да бере душа, госпожа Мишонка изписукала и зацъркала жалостиво: "О, като клешник, твърд, от тебе трябва да умра. Лишник Отрушача, малко скоро ще умреш и ти, най-жалко моето синче със 7-те корони ще ти отмъсти за майчените рани на тебе, лишник Отрушача, малко. О, за скъпия ми живот ми е тъй жалко, цър!" С този вик госпожа Мишонка умряла и била изнесена от огняра царския палат. За младия Дросселмайер никой не се и погрижил, но принцесата напомнила на царя за неговото обещание и той веднага заповядал да му доведат героя. Когато нещастникът се явил така обезобразен, принцесата закрила лицето си с ръце и извикала: махнете тази отвратителна лишник Отрушачка." Хофмаршалът тутък си го сграбчил през малките рамене и го изхвърлил вън от двореца. Царят бил крайно разгневен, че поискали да му натрапят за зет една лешник Отрушачка, стоварил цялата вина върху неумението на часовникари и астронома и ги изгонял за вечни времена от столицата. Това не се предвиждало в хороскопа, който астрономът бил съставил в Нюрнберг. Той обаче не се поколебал да направи нови наблюдения и да твърди, че според звездите младия Дросселмайер ще се държи в новото си положение така добре,
че въпреки уродливата си външност ще стане принц и цар. Неговата уродливост ще изчезне едва тогава, когато синът на госпожа Мишонка, роден със 7 глави след смъртта на 7-те и сина и станал цар на мишките, бъде убит от неговата ръка и когато една дама, въпреки цялата му уродливост, го обикне. И наистина казват, че виждали младия Дроселмайер по Коледа в дюкяна на баща си в Нюрнберг като лешникотрошач и все пак като принц. Това е, деца, приказката за твърдия лешник и сега вече знаете защо хората често казват той беше твърд, костлив орев и защо лешникотрошачите са толкова грозни. Така завърши апелативният съдия своята приказка. Мари каза, че принцеса Перлипат е била едно отвратително, неблагодарно момиче. Фриц пък от своя страна уверяваше, че ако лешникотрошачът е мъж на място, той няма много да се церемони с царя на мишките и скоро ще си възвърне хубавата външност. И така, стига толкова за днес. Другия път ще продължим нататък.